Днес е 5 ноември, деня на Свети Климент Охридски. На какви размислите наведе той? Нека първо да видим кой е всъщност Свети Климент Охридски. Няма данни кога точно е роден. Със сигурност е роден обаче някъде в югозападна България през 9 век. Тогава така се нарича днешната държава Македония. Още на 15-20 годишна възраст той се присъединява към Методий, към един от двамата братя, създатели на славянската азбука. И всъщност в следващите около 10 години той го придружава плътно. Интересно е това, че всъщност той е най-стария ученик на Кирил и Методий. И той изпълнява с тях доста техни представителни обязаности. Като например изключително важното пребиваване на светите братия в Рим. Пътуването в Рим се осъществява през 867 година, когато преди това двамата братя, Свети Кирил и Свети Методий, са били на мисия в Великоморавия. По време на тази мисия няма данни точно какво е правил Свети Климент, но със сигурност е бил с тях. В Рим те се срещат лично с папа Адриан II и всъщност Свети Климент е ръкоположен лично от него. Друга интересна подробност от живота му е това, че ние не знаем светското му име. Именно в началото на 868 година, когато получава монашеска схима лично от папата, той получава и името Климент. Това се случва във връзка с папа Климент Римски, ключова фигура от ранната християнска история на Запада. И това става във връзка с факта, че всъщност светите братя носят като дар мощите на Свети Климент Римски на римския папа, на папа Адриан II. След смъртта на Свети Кирил... които са в базиликата Сан Клементе, където точно така. Свети Константин Кирил философите. Базиликата е наречена на него. Точно така. Всъщност той умира в Рим. Той умира в Рим в средата на ноември 869 година. Тогава учениците му, заедно с неговия брат, заминават за Панония. И всъщност в Панония за следващите около 15 на години техните следи се губят отново. Имам предвид в частност тези на Свети Климент. Не се знае какво прави той до смъртта и на Свети Методий през 885 година, едни около 14 години и половина след смъртта на неговия брат преди това. Знае се обаче, че непосредствено след неговата кончина техните ученици биват подгонени отново от онази клика в Великоморавия, която застава срещу Свети Кирил и Методий, която всъщност ги изгонва от Великоморавия, за да поемат те пътя към България. Как се стига до канонизирането на Свети Климент Охридски? До канонизирането му се стига именно във връзка с дейността, която той извършва, най-вече във връзка с дейността, която той извършва на българска почва. 886 той вече е в България. Влизат през Белград, биват посрещнати доста добре. В изворите се споменава, че българският княз Борис е доста благоразположен към подобни начетени мъже. Естествено биват той и останалите ученици на Свети Кирил и Методий биват прияти в Плиска. Един от най-плодотворните периоди в дейността му всъщност е Плисковския му период, където той успява да и взаимодейства с други старобългарски книжовници, създава химнографски творби по византийски модел, създава и литература, свързана с ежедневната служба на славянски език в църквата. Интересното е това, че той не само превежда, ами участва и в изобретяването на езика, на който ще се служи славянската литургия от тук нататък. Той има ключова роля в събитията, които се разиграват през 893 година, а именно Църковно-народния събор, на който е отстранен Владимир Расате, бива скъсана династичната линия да бъде наследяван българския владетел от своя първороден син и на негово място бива размонашен и интронизиран Симеон. Тъкмо тогава всъщност бива възприета славянската литургия, бива възприет официалния славянски език и столицата се премества в Преслав от Плиска. Тогава именно Свети Климент е повикан в Плиска и тогава той е назначен за епископ
в Македония. Отново в тези югозападни български земи, които тогава са югозападни български земи, за разлика от днешните времена, държа да отбележа, няма националистически патос говоренето ми, в момента Македония е Македония. От този момент нататък следва доста сериозна проповедническа и просветителска дейност на Свети Климент. Тогава именно той обучава голямото количество свои ученици. Тези хора, които от тук нататък ще проповядват, те заменят всъщност гръцкия клир, който служи до 893 година в България. Но да кажем и няколко думи във връзка с основанията въобще на култа към светците. Преди това само ще завърша темата, че Свети Климент умира през 916 година. Неговите мощи са начало на доста интересни локални култове, като този около град Бер в Гърция, да речем. Но защо ние наистина почитаме светци? Защо ние наистина се кланяме на икони? В протестантската църква всички тези атрибути на вярата ги няма. Казано най-направо, светецът е този морален атлет, който след смъртта си и възнесението си се оказва директно отдясно на Отца. И във връзка с подвига, чрез който той е просиял, и ценностите, които той е проповядвал и заради които той се е отказал от живота, той се явява най-близкият проводник на молитвата на молещия се към Господа. Не е ли това идолопоклонство? Директно да попитаме, по същия начин, по който не е ли идолопоклонство кланянето на иконите? Какво свещено има в дървото и боята? Аз тук давам един пример, който може би е доста неуместен, но пък дава представа за какво става дума. Когато се приберем в къщи, така ноември месец, обикновено е тъмно. Щракваме лампата. Какво се случва? Всъщност с това действие реално ние активираме онова, което искаме да се случи, да светне. Светеца, иконата, всъщност представляват проводника, по който електрическият ток стига, за да светне лампата, за да се произведе този ефект, който ние искаме. Нали никой от нас не очаква да светне кабела, когато щракнем лампата? Слава Богу. И последният въпрос, който мен ме интересува, е питането свързано с това как ние слагаме едно до друго 8 декември и 25 ноември. Всъщност няма нищо общо с Джон Ленън това, нали? Няма нищо общо наистина. Студентският празник, такъв какъвто ние го познаваме, за първи път е предложен на Академически съвет на Софийския университет през 1903 година във връзка с неговата 15 годишнина. И 1905 година той бива празнуван за първи път и оттам нататък просто тази дата, която всъщност по стар стил 25 ноември, обратното по нов стил 25 ноември по стар стил, или както и да е, може и да ги обърках. С математиката съм много зле, извинявам се предварително. Но 25 ноември е 8 декември. И когато 1968 година Българската православна църква се връща на юлианския календар, който 1916 година е заменен от григорианския, тогава в традицията на Софийския университет остава празнуването на светското събитие 8 декември, а на официалното и религиозното събитие като 25 ноември.